Здравейте и добре дошли на мой YouTube канал. Днешното видео е посветено на дневната прогноза за 16 декември, в която заедно с вас ще разгледаме а, всеки един зодиакален знак, какво да очаква и какви са напътствията на картите а, към, към него. Отдолу в описанието ще оставя времето към всеки знак, за да ви е по-удобно и да не ви се налага да гледате цялата прогноза. От няколко дни не съм качвала дневни прогнози, но просто някакси не намирах стимул, а и една дневна прогноза, особено когато включва всеки един зодиакален знак, изисква изключително силна концентрация, а някакси това ми обягваше. Но пък днес намерих някакси импулс в себе си и ми се прииска отново да се върна към дневните прогнози. Така че надявам се да ми се получат добре. И така, нека да видим коя ще бъде основната тема на 16 декември. И това е Седмица Жезли. А, седмица Жезли говори, че а, може би днес ще ни се наложи да намерим сили и колораж в себе си, защото ще имаме много предизвикателства. Ще бъде така напрегнат ден, но важното е тук да не се отказваме, да не се отчаиваме да се борим, защото да, препятствията, които стоят пред нас, а, пък в крайна сметка ще изкарат. А, Някаква неподозирана сила. И тук, може би, днес, днес ще открием нещо много интересно, някаква непозната територия, нещо, което дори и нас самите може да очуди. Но всъщност днес ще сме наистина горъжли. И дори и за точно за тренировки за физическа активност днес ще бъде много положителен. Така че но, сега се сещам, че и Луната прави квадратура с Марс. Така че тази агресия може да си я вкараме точно в някаква физическа дейност, активност, преместване, вдигане на някакви тежести. Но като цяло, да, смятам, че ще има пречки, ще има някакви препятствия, но пък след тези препятствия, вижте, откриваме нещо, което е много интересно и неподозирано за нас. Така, нека сега да започнем с а, Зодия Овен. Какво да очакват на Овните на 16 а, декември? Тя дори самата карта си поиска да си изкочи. Това е шестица Жезли. Тази карта говори, че днес Овните ще разчитат по-скоро на своята самоувереност, а, ще бъдат настроени към победа, към битки, към триумфиране, към успех и ще се чувстват много така горди от своите постижения, от своите успехи. Така че днес овните ще имат победи във всички фронтове, но и тук а, е добре да не се наценявате. защото между другото за тези, които ме следят в а, фейсбук страницата ми там правех а, едни прогнози за, а, за матча между Пулев и Джошуа както и за кой ще бъде победител във фермата и а, точно за Кобрат Полев се падна шестица жезли. Аз а, просто така се вкопчих в тази карта и, и, нали, направих прогноза, че той ще спечели. Но не, това е когато се надцениш. А, и аз даже исках да коментирам точно тази карта, но просто а, ми изхвъркна от съзнанието да го направя, но определено тук е да, да си прецениш силите, да не се наценява, защото знаете, че когато не се прецениш правилно, когато не прецениш правилно силите си, понякога и губиш. А, и егото ти пострадва. Така че, но като цяло смятам, че ще бъде доста триумфиращ ден за овните. А, добре, нека да видим за зодия телец. Какво да очакват? Интересно, изкочаха още две карти. Добре, добре, добре. Значи за телците тук имаме повече послания. Добре, аз изтеглиха со мечове, а тук заедно с тройка жезли и учелника. Добре, после ще коментирам асото. Тези карти заедно говорят за това, че много от телците търсят, надяват се на светлина в тунела. Виждате го учелникът, който търси, търси на всяка цена и планира. Тоест, вие днес ще имате едно положително очакване от деня имате си на перспективите, имате си плановете, които си правите и искате на всяка цена те да се осъществят. В крайна сметка, учебникът може да ви накара да, да се дистанцирате от околните, да работите върху себе си, да се позатворите малко, защото имате а, планове, планове за реализация и наистина имате изключително а, позитивна нагласа спрямо днешния ден. Добър ден за търговия, за преговори, вижте и с това сомечове, смятам тук, че. Ще водите много разговори, някаква истина може да лъсне тук, някакъв разговор, изясняване на отношения. Така че ден за интелектуални дейности, за писане, за учене. Да, може би някои от телците учат за изпити. И така, но ден в който наистина м така, интелектуалната дейност ще ви върви в нея. Така смятам. Добре. Да видим близнаците. Тройка Пентакли. Днес денят ще бъде много подходящ за работа, за преговори, за явяване на, на това да си представите някакви проекти, ако имате а, такива планове. Това са договорните отношения, а, това са разговорите, да седнеш с колегите, да обмислиш да прецениш, това, а, това са плановете, за, примерно, за това да имаш с партньора си дете. Така че тук а, ще ви е много успешен ден, свързан с сътрудничество, с партньорство, а, с реализация на работни планове, проекти, а, ремонтни дейности, така че сметам, че за близнаците ще бъде много успешен ден, свързан по-скоро с, с работата ви. Възможно е някои от вас да имат предложения за започване на работа. Раците. Справедливостта, което... Това е голям аркан раци. А, така, може да го усетите малко по-призвикателен самия ден, в който да ви се наложи да вземете решение, което е тежко, свързано може би с партньорство, свързано с работа но във вас, във вас е отговорността. Днес бъдете а, хора, които спазват правилата, нормите. Тя е под номер 11, справедливостта, така че, но може и някои от раците да водят и съдебни битки, дела, да си разделяте някакви неща. тук е добре да си изясните отношенията и категорично да, да вземете позиция. Тук няма място за емоции при справедливостта. Тук разумът помага. Лъвовете. Лъвовете днес обаче ще се колебаят. си много лъкатушеща енергия, надявате се нещата да се подобрят в живота ви, само че не взимате решение. Ту наляво, ту надясно, кончева енергия имаме тук. Може би някои от лъвовете искат да пътуват, имате планове. Но при двойка жезли имаме два варианта, но де факто тук няма избор. Тук има стоене, чакане и надяване нещата да се оправят от само себе си. Така че и вие така лъвове ще бъдете, ще стоите и ще се надявате. Девите... Девите да очакват а, приятни новини, комуникация, обаждане от млад човек, възможни са тук някакви закачки, флиртове също така припажат. Това е млад човек, енергичен, жизнен, който иска приключения, който иска смях, флиртове, закачки. Това са може би и новини от друга страна, от чужбина. Така че очаквайте много интересен ден и може би ще научите интересна информация. Везните. Страшният съд. За везните днес може а, така да да получите някакъв знак от Вселената, да станете малко по-възприемчиви или да го усетите пречистваш. Самия ден ще бъде пречистваш за вас, но в крайна сметка вие ще усетите нещо като призвание. Може да получите, примерно, някакъв знак чрез или чрез това да намерите монета, перо и така нататък. Знаците днес ще валят един след друг. Така че страшният съд ще донесе приз, призвание, но и трябва да бъдете и възприемчиви към знаците. И трябва да направите някакъв морален избор. Също така. И да не съдите прекалено много хората. Скорпионите, а, някаква новина или обаждане свързано с а, обучение или с а, работа. Възможно някои от а, скорпионите да получат някакъв подарък или пък, а, примерно, на, малка сума пари. Но пажа, тук е една стабилна енергия. Но по-скоро смятам, че ще бъде свързана с работния процес, с обучение, с това да, да започнете някъде и да придобиете нови умения. Скорпиони, стрелците, Ха, и вие пажа. добре, аз почти всички пажове ги изтеглих. Стрелците днес са обаче малко по-критично ще бъдат настроени, малко по-режещи, малко по-хладнокръвни, дистанцирани в в изказа си, в думите, някак си няма много да ви пука и ще си казвате мнението по каквото и да ви струва това. Изясняване. Смятам тук, че ще... те ще не се изясняване, но възможни са клюки, възможни са интриги. Този паше малко по-предизвикателен. Това е и подготовката за изпити също така, обучения. Ам, но внимавайте така с това някой да не ви засегне, да не ви обиди стрелци. Това смятам, че може да ви донесе денят. Козирозите. розите. Кози розите днес обаче са в стагнация. Някак си чувствате се изолирани, чувствате се, сякаш нямате поле за изява, за действие, М страхувате се, подвластни сте така на някакви подсъзнателни негативни Неща. Но тук страховете ви просто са ви окупирали от всякъде. Може би някакви външни обстоятелства не ви, не ви дават поле за изява. Общо взето, нито чувате, нито виждате, нито можете да действате. Доста презвикателен ден, Кози Рози, но какво да ви кажа? Възможно е и така да, да ви е депресивно. Днес, между другото, Луната е във вашия знак и тук може определено тези ограничения, тези предизвикателства да ви влияят на психиката. А, водолеите. Ох, днес ще се върнете към минали моменти от живота си, към минали отношения. Или просто някой стар приятел може да ви се обади, да го срещнете някъде случайно на улицата. Или просто да се върнете назад, назад в спомените си, където сте били щастливи. И романтично настроени. Но това е и карта на носталгията, така че най-вероятно такива неща могат а, да занимават водолеите. По-скоро връщане, връщане в а, щастливите моменти. И да завършим с а, рибите. Ха! Риби, ето ви! Ето ви с общата енергия, значи двойно предизвикателство. Определено днес, Риби, каквото казах за общата енергия, смятайте го като, обща енер... като енергия, дай за вас. Днес ще си отстоявате позицията, възможно са доста трудности, доста предизвикателства. Някак си и вътрешно трябва да се мобилизирате, да намерите силите в себе си, защото възможно някой да, да е на корено противоположно мнение от... От... на вашето. Може да има някакви пречки, които да ви затруднят, които да ви изнервят. Добре е така да, да се посветите на някакви физически, на физическа дейност. Това виждам по, по тези карти. Ами, пожелавам на всички прекрасен, ползотворен, много усмихнат ден и се надявам да се видим в утрешната прогноза.